Днес ще ви представим какво представляват хардуерните куфари на Ялтест отвътре. Пристигат в тази опаковка и нека да видим какво има вътре. Това е основният куфар, в който се съхранява хардуера на Ялтест. Куфарът е удобен, здрав, направен компактно, достатъчно за да бъде лесен за пренасене, включително има и заключване при нужда. Нека сега да отворим, да разгледаме какво има вътре. Вътре има основно рекламните материали, опис на какво има в самия куфар. Да ги оставяме на страна. Най-основният компонент от този хардуерен куфар, това е хардуерният модул на самия Ялтест, произведен в Испания, както и всичко останало в този куфар, за разлика от някои други конкурентни марки. Както виждаме, вътре има достатъчен комплект кабели, който е нужен за началното ползване на самия диагностичен уред, което е примерно кабел за захранване от агромашини. Тук виждаме също комуникационния USB кабел. В случая вече в новите вариации на хардуерния куфар е с USB-C. Удължителният специализиран кабел с възможност за прибавяне на допълнително захранване. Най-главният кабел, OBD кабел, към който обикновено се добавят останалите адаптери. Захранване чрез запалка. 10 метров кабел за захранване директно от акумулаторите, в зависимост от типа машина. И мултипиновия кабел, който е изключително важен в някои сценарии и при проблеми с дадена машина по време на диагностика. Както виждате, това са 4 отделни пина. Всеки един от тях, както всички кабели на Ялтест, са маркирани със собствен номер, чрез който можете лесно и бързо да сглобите нужната конфигурация на кабела, преди да го ползвате към дадената машина. Естествено, този куфар има две части. Това е изключително удобната част, която служи за допълнителните кабели. Много удобни са местата за прилагане на кабелите, тъй като може да ги монтирате и да виждате техните номера и при отваряне на куфара. Така и следващия кабел може да го сложите също удобен за вас начин и да виждате неговия номер, когато търсите определен кабел, лесно да го откривате. В тази част на куфара ще откриете и мултипина, който са специални накрайници, които ви служат заедно с мултипиновия кабел, в зависимост от конкретния диагностичен купол, с който трябва да работите, когато нямате кабел за него. Тъй като вече Ялтест е официалния уред на Knorr Bremse, вие имате възможност да правите диагностика на ремаркета, калибрации и не само на марката Knorr Bremse, както и на Вапко, Халдекс и други. Тоест камиони, ремаркета, лекотоварни и автобуси са един от основните модули при Ялтест. С Ялтест имате възможност да работите и с агромашини, като пак също имате калибрации, настройки, диагностика, включително самите кабели, които ето примерно този за Deutz, са изработени отново в Испания. Строителните машини също са част от поддържаните модули на Ялтест и при тях имате възможност да работите с
Дори машини като Bobcat. Както виждате, и кабела за Bobcat е доста специфичен. Всички кабели, както споменахме, се произвеждат в Испания. Качеството е достатъчно убедително. На сайта ни testlabs.bg може да откриете контакт с нас или да заявите демонстрация на място или дистанционно.